Чакайте. Може ли някой все пак да дойде да каже нещо, че дава паника за пътя? Има прес-център на МВР. Изчакайте 10-15 минути като се... Добре, кажете само кой ще такова. Не мога нищо да ви кажа. Не, кой ще дойде да ми каже нещо, ние ще изчакаме който трябва. Добре, казах ви да изключите камерата. Добре. Много приятно пуснете. Да, само кажете да къде. Не ще чакам пред ресторан да влизам на там. И вие ще изнасите от там. От тук нямате право да тук. Изнасите надолу. Добре, до къде да застанем? Без камери, без нищо изнасите. Без камери. Паркинг, не може да излезете. Тук в момента няма да ходите нататък. Не може да... Да. И взрив ли се чу? Взрив, да. Ужас. Ние бяхме Аз искаш да терминала. Чакай. Взрив имало... Ето ти микрофон. Ами ти не искаш да говорят. Ще ми разкажете. Може да разкажете? Просто само какво се случи. Добре, само какво чухте дори. Каквото и да е. Взрив. Взрив и просто излязахме всички навън. Да. А как е станало това? Не знаем, никой не знаем. А това момиче ще се взема колата или какво разбрах? За малко се е разминала с инцидент, изплащане съм на... Чух се с Катя. Да. Ако хванем някой да разкаже нещо, да такова... Ами да, но ето виж, не знам, шок сме казали. Какво такова? Не знам, да пробваме някой, но да не хаосваме. Чакай точно. Къде ли не измарал малко? Роднина мърде. Айде нагоре. Гръмно, не? Няма какво да казвам. Само да се представим. Сконик съм го посъхвала. Извинявай. И аз не мога да фана. Дори тъста ми не ще да застане и да разказва. Така ли? Еми да. Това много кофти. Мен ме спря едно момче от...
реално. Видях я.